Основната ни дейност е свързана с автомобилна спедиция. Развихме над 30 регулярни групажни линии с всички държави от Европейския съюз, както и с Англия, Турция, Грузия, Армения, Сърбия, като продължаваме и на изток. Предлагаме експедиция на комплектни FTL и частични товари LTL, както и експресен транспорт. Голямо предизвикателство в доставките в България е така наречената Last Mile Delivery. Важна цел за фирмата беше да обезпечим транспортната си дейност със собствена мрежа за национална дистрибуция. За да решим ефективно задачата последните 2 години, развихме мрежа за доставки в страната с 12 хъба, свързани помежду им. Това ни позволява да предложим на клиентите си доставки в рамките на 24 часа в цяла България. Предлагаме и всички допълнително търсени услуги, като доставка с падащ борд, наложен платеж, обратен амбалаж, обратни документи и други.